Айде, идвай. Още малко. Има много стана, идвай. Калина, айде, ела ще дам бомбонче, айде. Искам си пак дъвка. Калина, айде, тръгвай. Играй си вътре. Айде, ти, десниците са големи, ела. Ела, моето момиче. Искам сега на другия. После, айде влез сега. Като изпиеш кафето тогава. Айде влез сега играй. Да, айде. Като изпиеш Влез си играй, да, влез си играй. Ела, изпиеш кафето тогава. ела на пейката ще за обои тогава, дай ръците. Тук аз не мога да се наведа. Какво бе, Ники? Искаш там при бати да скачаш? Айде, дайде тук. Там малко, айде качвай се сега. Виж сега, че има какво. Калина, ще ти дам бомбонче, ще ти пиеш водичка, ще се починиш моето имече. Дето ще ти запълва, нали? Моето? Нали ти го показвам? Нали го видя? Усети ли? Сложи ръчичка, виж как се